Така. Супа топчета е една много лека, питателна и бих казала даже, че диетична супа. Какви са необходимите продукти? 300 грама кайма, 2 моркова, 2 главички, средни главички лук и една голяма, фиде за супата, ориз, сол, пипер и магдanoz. Това е месото. В него слагаме черен пипер, сол, ориз. Това е порано те се хвърляха, сега вече се смята, че са много полезни и се прибавя в супичката. А пък листенцата се използват после, за да се сложат в супичката. И така имаме безостатъчно готвене. И така нататък. Ориза може да бъде към 2 лъжици супени. В една тенджерка се слага вода и едно купче за супа. Зависи, ако това месо е свинско, супата, топчето за супа ще бъде с говеждо месо. Обаче, колкото по-дълго време се варят, толкова по-добре. Ако мазнината е повече, тази мазнина се използва за зарзавата, с който задушаваме супата. Не е важна даже и тази последователност. Първо кюфтетата, пък това. Може първо да се задуши зарзавата, да се сложи вода и тогава да се пускат кюфтетата. Задушава се в няколко лъжици, не много, олио. И се оставя след това на слаб огън да продължава да се задушава, да не бива да изгаря. Смисъла на настъргания предназначението на настъргания морков е, че дава един приятен оранжев цвят на супичката, защото пуска малко от сока, който е отцветен. Щом като се сварят, те изплуват на повърхността. И по това се познава, че вече са почти готови. Виждаш ли как изплуваха кюфтенцата са горе? Това не е много за показване. Обикновено пяната се отделя и се хвърля. Но аз не знам защо се хвърля. Това е бълтъка.
супата, която вари, се прибавя по желание фиде. Защото зарзавата, който сме сложили, фактически не уплътнява супата, той се смял. Така, как се казва? Не се чувства. След 20 минути е напълно готова. И прибавяме магданоса. За съжаление, аз направих едно много обстойно проучване за лошото състояние на книгохранилищата в Националната библиотека и които могат да доведат до унищожаване на националното писмено културно богатство на България. И то е невъзвратимо, няма как да се на нова сметка да се възстанови, защото е от първата печатна книга до наши дни. Събирано е в продължение на повече от 130 години. Тези невъзвратими за България ценности, издания, които отразяват нашата култура, история, литература, развитие на политическия живот и така нататък, сега се съхраняват при невъзможни условия за хартията. Зиме при минус 20 градуса, лете при плюс 30 градуса и даже повече. Тази голяма амплитуда в температурата е убийствена за книгата, за хартията. Във всички културни страни те се пазят при специални условия. Докато у нас във всеки мол има климатична инсталация, но не можа да се намерят пари да се запазят тази ценност, това богатство, това е българската идентичност. По нея може да се съди за цялото развитие на България, на българския народ. За съжаление, при тези условия, при липса на подходящо книгохранилище, при местенето им от едно място на друго, те са обречени на погубване и не се знае в скоро време каква ще бъде съдбата им. Направи ми впечатление, че жените в Индия усещат дали яденето е солено или не по миризмата. Супичката е готова. Може да се застрои с кисело мляко и с яйце, а може и при всяко сипване на порцията да си сложи човек само кисело мляко. Както ще направим ние сега. Заповядай.